Здравейте, приятели! Днес ще говорим какво се казва за Антихриста в последното време. Да започваме. Антихрист. В християнската есхатология Антихрист е като конкретна личност, която ще се представи за Месия преди повторното идване на Исус Христос на земята. Така е състояние на духа, изразяващо се в крайно противопоставяне на Бога и Неговите заповеди. Изразяващо се в крайно противопоставяне на Бог и Неговите заповеди, наставления и благодат. Фалшивият Месия, който е Антихрист, най-вероятно ще бъде евреин от Давидовото коляно и също като Исус Христос се смята за наследник на еврейския цар Давид, но за разлика от Христос няма да проповядва любов към ближния, покаяние и смирение пред Бога и раздаване милостиня на бедните, а ще представя свои собствени интерпретации на писанията, които в крайна сметка ще се окажат лъжа и причина много хора да загубят живота си, подведени от думите му. Христос е в същността си фалшив Месия. Антихрист е въплъщение на злото и действа като противник на Исус Христос. Думата идва от Новия Завет, означава личност, която действа, представлявайки се за Божия помазаник от гръцката дума авитос. Анти означава времето, а не според Антихрист. Анти означава вместо, а не според разпространеното хващане против. Вместо Христос и разпространява неверни учения за Него. Според Библията, Антихрист ще се появи и ще изключи 7-годишен договор, завет с Израел. Но след като мина 3 години и половина, той ще наруши завета, ще влезе в възстановения трети Соломонов храм и ще се обяви за Бог. Даниил 3 глава, 23 стих, 2 Солунци, 2 глава, 4 стих. Той ще изисква всеки един човек на земята да носи неговият белег на дясната ръка или на челото си. И който няма този белег, няма да може да купува или продава, но който го приеме, ще отиде в ада за цяла вечност. Откровение 13 глава, 16 стих до 17 стих, 14